Военна академия участва в проект за уеб-базирано дистанционно обучение на управленски кадри в областта на сигурността и отбраната. Магистърската специалност «Логистика» обучава в сферата на управлението на материалните, финансови и човешки ресурси. Високи компетенции в областта на основните логистични функции и дейности, дистрибуторска политика, управление на инвестициите, иновациите и маркетинга. Академията дава електронен достъп до основните лекции и необходимата литература. Специалността осигурява развитие в областта на националната сигурност и отбраната, министерства и ведомства, кметства и общини. Дистанционно обучение на европейско ниво. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз.